Той ще трябва да експериментира. Нека да започваме. Здравейте, мили хора! Как се работи, да не капне нещо? Няма. Страх ме е. Да, мога ти бръкна в окото, така че не си ги отваря много. Те стана като Мики Маус. Аз си казах, че ще ме направиш на нищо. Ето, Мале. ето го разнеса малко. Трябва да боднеш още, то така не се разнася. Може да си. Ама не. То отиде Помощ! Пак така, много ли се слага? Искате ли да направим клипче как аз гримирам Сашо? Не! Мале, коминочистач, виждали ли сте? Сено до сега съм чистила мазет. Сега ще го замажем. Ама... То дружа се слага тук на скулите му. Ето всичко ли на скулите? Ама до това не трябваше на скулите другото. Не на контура, на края на устните. Те много мърдат. Екстра. Но за кое му е екстрата? Здравейте, мили хора! Аз съм Рамона и отново съм с вас в моя YouTube канал, защото сега ще си направя един експеримент с Сашо. Много обичам да си правя експерименти с него и сега е време за поредния. Обаче, в случая, експеримента няма да правя съвсем аз. По-скоро ще прави той с мен по моя идея. Какво ще правим? Ето, сега ще ви покажа. Това са гримовете ми, всичките ми гримове, които Сашо ще наложи върху лицето ми. Като аз само ще му казвам кое след кое следва. Ето тук съм му ги наредила даже, нали? Ще му казвам кое какво е. Примерно това е гел за вежди, това е фондютен. Ще му кажа как се използват горе-долу, нали? Но не и къде върху лицето да ги слага. Съответно, той ще трябва да експериментира. Виждаме не веднъж как се гримирам, но съм абсолютно 100% убедена, че няма идея кой как се прави, защото това, че е бил при мен, докато съм го правила, не значи, че изобщо го интересува. Като цяло, кой мъж го интересуват такива неща. Хора, не знам, обаче нарочно съм си вързала косата, не съм я измила, защото имам чувство, че и до тук, и над главата ми ще има грим навсякъде. Просто трябва да чистя цялата стая, най-вероятно. Нека да започваме. Сега ще дойде господина. Здравейте, мили хора! Имам огледало пред мен, ето тук, и ще се гледам на него. Сашо ще ме гримира. Какво да гледам, какво да правя сега? Така, сега тук съм ти ги наредила подред. Чакай сега, това е последното. Като почнеш... Много да светнам нещо. Ако искаш свет. Да. Готов ли си? А ти се гримирала вече, нещо червенеш. Почваме, гледай сега, това са всички гримове тук, които съм ти наредила и ти трябва да почнеш подред на номерата. И аз ще казвам кое за какво горе-долу се използва, но ти сам ще трябва да... Това е гел за вежди. На веждите ли се слага? Да. На миглите? На веждите. Знаем ли кое е вежди, кое е мигли? Ето. Супер гу. Да. Това е такъв гел, който да ти фиксира веждите. Тук шо изпих трето кафе и е 7 часа и се разтрепери. Ама идеята му е такава да ги фиксира в нормална форма за вежди. Нали? Сега да не ми ги обърнеш наобратно. Или ми ги оставиш така. Как се работи, да не капне нещо? Няма. И сега ти ги мажеш. Сега трябва да ми ги нарешеш така. На къде? На където трябва да се нарешат. А горе. Дай да се виждаш, чакай. Вижда ли се? Аз сигурно се виждам, да. Аз те виждам. Да не се базикаш с мене. Не знам, нещо реша там. Пробвай да ме направиш хубава. Не, че е много възможно. Ай така нагоре стоят много хубаво. И сега така ги залепва ли това? А като лепило, като C200. За момента много добре се справяш. Аз няма да пипам нищо и да поправям. Искам накрая да видя какво ще се случи с мен. Добре, второто това Следващото е фондютен, да. Това е какво прави? Това с него трябва да мажеш. Да. Това е като такова сквиш. А как се мазаш това? Да разтръскам го? Не. Така върху пръста си слагаш фондютен и после аз по принцип си го слагам на лицето и почвам да го мажа с... повечко.
Да. Ай! Ай, какво се омаза? Насекаде. Еми, трябва да сложиш на другите места, да. Ама тук тече, аз го усещам. Много си ми сложи. Малко навежда да ти слушай. Да носа. Да. Какво да направиш? Стига да не го... Ето навсякъде се слага фондите. На цялото лице. И на брадата ли? Навсякъде, да. Значи още малко. И сега се размазва с това ли топчето? Да, сега стопчето така... Ти ще го усетиш, както ти дойде. С коя част? Стая? Няма Виж, че съм ползвала с която искаш по принципа, ма с тая предната съм го правила аз. Ай, то с другата е по-удобно, сигурно. Така ли? Еми, да. Със странично. То не се омаза. Ето трябва да стане накрая, все едно нямаш нищо на лицето. Горе-долу. И тогава за кого слагаш? Еми, слагаш го, за да ти изравни неравностите те по лицето. Но ако имаш някакви белези, разни петна, такива по-тъмни, да ти уеднакви всичко. Носа? Навсякъде. Трябва да се измия много лепне. А кое лепне? Това къде го барах? Гел. Това не те. Нищо не лепне. От гела сигурно той нали е такъв. На устата? Да те мъцна? Тук на устата. Давай смело. През устата. И че ако го глътнеш, няма ли да се отровиш? Толкова години все още не съм се отровила и нищо не съм гълтала като цяло. Ма сега като ти служих толкова много. А така не става. Става. Тук имаш. Страх ме е. Мога ти бръкна в окото, така че не си ги отваряй много. Ти трябва да ми сложиш на клепачите отгоре малко. Затвори си очите това. Тук Смело, имаш и смело. чемик. Няма. Кабучка, малко. Няма нищо. Ето, стана тъмно. Готова си. Чакай какво се измия, че това ме драста. Ще видим колко време ще издържи. И аз. За сега не е зле. Колко ще издържиш? Мен не е добре. За сега не е зле. Малко изглежда сякаш челото ми не е част от другата част от лицето ми, но... Както казах, няма да пипам нищо, каквото направи това. Вижте, наистина, челото ми е в друг цвят. Значи се изморих, трябва малко да пия на вода. Какво е това? Така, чакай сега, следващото е коректор. Коректора се слага по принцип на тъмните кръгове под очите, ако някъде друга има нещо тъмно и пак със такова се размазва, може да се също. Така се маше. Мането си има нещо. Неко мече. Това като мече е такова замазано. А под очите? Еми, тъмните кръгове под очите, ако някъде друга да има тъмни части, където да изсветлиш. И така се маше. Еми, после мога да ползваш тампончето. Ти си затвори окото, да не ти бръкне. Ама тя изпани. Абе, не се хили, бе! Ама айде да... Тъмън да те бацна. Айде. Някакво да си затварям окото, да, бе. Аз ти не мазах и бузата. Не се стих, ще замажа и надолу. Ама не толкова близо до очите. Ама затвори го. Ама не може. После не трябва да го размажеш, така ли, че майко. Чеки. И къде тъмно има? И сега съсед това. Трябва да го мажеш. Страх ме! Дай, затваря. Затвори, тук ще ти влезе. Абе Затвори се! Ама като затворя пак ще влезе. На клепача отиде. Нищо да размажи си и навсякъде хубаво. Екстра. Чакай, тук имаш малко на окото, ма как да ще го махна, не знам. С пръст. Ти ще се измиеш после. То много неща тук. Направо ме бетонира. Гледайте какво става под очите ми. Това какво са? Чакай сега. Да, това е. Това са 3 вида течен руш. С който искаш ще си избере и който ще ти е най-лесен.
На бузите ли се слага? Ама не, знаеш, че първо се слага течния чакай. Първо се слага контур. Това е течен контур и ето това е течен контур. Въпреки, че не е течен. Слага се да контурираш тук под скулите така една черта. Тук е така. Пък като тройка си го представи така и така. И после пак с гъбка. С четчица тук с една от четчица. Се разнася. Да. Какво се контурира, не разбрах. Нещо рисувам. Трябва да е еднакво от двете страни, да. И тук. На скулите. И така под скулите. Не! Скулите. Ужас, добре. Аз не можа да го разбера какво се прави с него. Тук под скулите да ти направи по-тъмно. Тук? Да. Майко. Аз така добре съм го сложил и тук. Не, защо имам тук по средата? Само ми обясни. Къде? Тук. И тук по тази скула. Ама да там няма скулите. Не. Окей, казах, че няма да му се бъркам, каквото направи. Малко е на носа. Сега ще се приличам на Мики Маус. Сега се маже. С това трябва хубаво да го... да стане такова равномерно. Дръж си главата, чакай те фана, че много се мърдаш. Защото ме е страх. Ето е носа. Изчеза. Тук имаш малко. Чакай, май си тук косата са. Добре, че не си мих косата преди това, защото сега ще стане цялата в руш и фондютен, така го усещам. Готова ли си? Май да. Добре. Сега... Той изчезна, аз за кого мазах, като той изчезна. Това ли беше? Да. Сега тук приключваме това. После имаш тук течен хайлайтер, ама той е след това. Добре, сега тия трите ружа трябва да си избереш един и на скулите се поставя с друга четка. Ще ти дам место с тази на Де факто пак на също. Не, на скулите това се слага. Скулата ти това ми скулата. Това е много такова ово. Него ли ще го слагаш? Него ли си избраш ти четка? И пак с четката. Това също е. Така кръгови. Не, може и черти, не е издържано. Та стана като Мики Маус. Аз си казах, че ще ме направиш на нищо. Ето, да видят. Това ли е тук? И началото малко. Както искаш. Където ти прецениш. Прибира ли си? Не. Внимавай само като го затваряш. И сега какво се разнася? Сега пак като другото трябва да го разнесеш хубаво. За кого може като това го разнасяме, той изчезва. Как ще изчезва? Ужас. Хора, помощ! Екстра, какво? Имам сирой в устата, Руш. То трябва малко да е такова. Да го пробваш да ви вкуси. Ето, това няма какво размазвам повече. Това ще стана перфектно. Сега сте за червили бузите. И цялото лице. Имам фондютен на носа по средата. Осъзнаваш? Екстра си. Не е потресаващо, зде, въпреки че изглеждам като мумия около очите заради Те ги махам се. коректора, който ми сложи. Добре, сега трябва да сложим пудра. Имаш два варианта. Единият е такава пудра, която е такава пресована, нали, твърда пудра. Може да сложиш нея, може да сложиш и от тази, която обаче трябва да си изключително внимателен, като я сложиш. Защото хвърчи яко навсякъде, тя си е такава пудра. Не хвърчи, че трябва да чиста после. Добре. И какво правиш с пицата, го мажеш? Сега си... така си хваща. Топиш и по лицето трябва да ми сложиш по цялото лице. Много малко отваря, може да си завра пръстите. Пудрата се слага, за да не ти лъщи лицето, да ти стане по-матово. Ти си изхабила вече скоро. Имам още една, ако тая не ти стигне. Ще се отварят. Тук си има такова ли? Аз мисля, че се маха цялата, това виж. Вау!
Така ли? Само че по края, защото той посред не е останал. Така. Спокойно. Не е нужно да натискаме. Сега навсякъде. Да. Също така съм с дрехи, които са ми за пране. Нарочно, отново. Ма служи още. Така, дай сега пак. И после пак и така. Насякъде не трябва никъде да лъщи. Да ми спада това. Може само с един пръст, не изглежда назад. Спада, така ще блъска. Всичко ме сърби. Готово е. Да. Продължаваме натам. Така. Какво беше това? Червил нещо. Чакай, червилото е накрая. Сега трябва да продължиме с... Това е пак контур, ама прахообразен. Ти колко контури си слагат? Може да не се слага по принцип, но това са всичките леко, че е много силен. Да, по-малко. Много бая. Нищо да. Пак на същите места. Къде е тук долу? Не, ужас. Сега ще тогава нещо почерня. Какво няма? Ти сложи огромно количество, трябва да сложиш другата страна. Мале. Ето го разнеса малко. Трябва да боднеш още, то така не се разнася. Може да се. Ама не. То отиде Помощ! розовото стана. Ама ти не трябваше да го слагаш кафявото върху розовото, а там където си сложил предния път кафявото. Нали сложи течен контур. На контура тук. Ето свърши вече. Сега се умеш. Сега носи бъркала в печката. И сажди има. Хора... Нищо няма да казвам. Мажеме. Да не кихнеш. Стоя прегърбена, защото ме е страх. И страх ме, че като се изправя и така лицето ми е прекалено незащитено. И ще ми стане... Сега, това е руш, обаче този път не е течна прахообразен, ето ти четка и за него. Ти толкова много неща. С който си харесаш, виж, това са различни цветове, тук има различни цветове, тук има различни. Ето си харесва. Сигурен си. Да. Ето. И пак така, по много ли се слага? Искате ли да направим клипче как аз гримирам Сашо? Не. Как не, трябва да си отмъстя. Кажете, дайте идея с какво да си отмъстя на Сашо. Айде да не е клипче, което го гримирам. Чакай! Ама може да е нещо друго. Кажете какво е мале коминочистач. Виждали ли сте? Едно до сега съм чистила мазето. Сега ще го замажеме. Ама то дружа се слага тук на скулите му. Ето всичко ли на скулите? Ама до това не трябваше на скулите другото. На нищо да има. Скулите се е тук. Сеща се като от деве, както ми направи две кръгчета. Тук? Да. Са ли ти бузите? Това са скулите. Тук са скулите, ама насам нали продължа. Нищо имаш на веждата. То ти мина с всички четки през веждите, на които преди това беше сложил фиксатор, да държи всичко там. Кожата поне себе. Не, това е сигурно от гримовете, където ми ги слагаш върху веждите. Нещо изгорява сигурно вече. Изгоря ти кожата. No. Ето. Екстра си. Супер. Погледни какво става тук, човек. Какво стана? Чакайте да ви покажа. Това ми е ружа. Гледайте какво е направил. Се ръси. Така не се слага руж. Да се знае. Дай нещо друго слага. Какво слагам? Червил. Сега трябва да ми сложиш хайлайтер. Това пък какво? Това са трите вида, които имам. Чакай тук, че там ружа. И това ли пак се мажа? То няма много да се вижда. Някой от тия двата си избери, да. Ето ти друга четчица за него. Това беле, че не се вижда. Ама това няма да стане. Това е това. Що няма? Защото той е много блед и ти си ме накачулил тук с триката сажди.
Да, лекичко се взима, лекичко се взима. Гледай какво ви правиш, гледай. Това на скулите ли е сега? Сега тук това се слага и тук лекичко, разбираш ли? Лекичко. Е така. Дай сега и на другата. Да. Какво? Стана май. Виж, така да отблясък, Едно като се се въртиш. подуло това вече. Нещо се изрина май. Подуха ти се бузи. Ете, са толкова неща цапотихме, ако няма да се подуваш. Ти малко в повечко сложи. Айде малко на носа. Ето. Да, така. Айде слагам червило вече. Въпросът е да му дам ли да ми слага спирала или да пропуснем това с спирала. Това е спирала. Мога да извада око. По-добре да пропуснем. Сега знам, че и казах, че ще ме гримира от до, ама няма да слагаме спирала, ще си остане и аз няма да си слагам, защото няма да е честно. Да, ето тук са. Значи имаш молив за устни, просто слагам молива и после се слага червило и върху него гланц. Ето това са червилата, тия двете. Само ще си избереш подходящ цвят. Това са гланцовете, тия трите. А това са моливите, някой от двата си избере. А то какво се очертава устните? Да очертаеш устните. А то е като молив за рисуване, бе. По контура на устните, нали, се слага, да се знае, да му каже, че не ми ги сложи на носа. Ама не мърда, чай, че ми трепера ръката. Чакай, почваме. Ужас! Чакай да го доса. Ма леко се прави! Абе, да му Са нарочно го правиш. Не бе, много мърдаш. Ти ми слагаш под устните. И нали там? Не на контура, на края на устните. Те много мърдат. Много говориш, ще мърдат. Екстра. Но за кое му е екстрата? Сега сложим червило, ще стане тъмън. Сега гланца слагайте. Първо червило. Някой от тия двете, ама виж кое ще отива. На кое? На молива. Ето. Това реши. Вижда ли се нещо изобщо? Това ще отива. Айде, сега какво си правиш? Готова съм. Не, давай. Дали така да станеш? Не. И къде ще го намалим? Много се мърда. Да смееш. Кое се мърда? Устата ти. Това е устната. А то леко се натиска, нали? Ага. Това вече не се вижда молив. Омазах всичко. Горе не го. Ти се смееш. Сега не мога да намажа. Не мога, човек, изби ми пот по мустака. Това стана. Перфектно. Малко това съм те омазал. Не! Ти да се лензи. Дай да го си. Ще забравя къде съм стигнал. Не мога. Чакай да. Чакай, така има малко остана. Не бойди съм. Втора ръка. Чакай. Мъцнах ти. Ма ме избършеш. С кое? С пръст. Не бе! Изрод. Не става, трябва малко сплюнк. Сърби ме всичко вече. Добре, така. Не е крайно зле. Давай гланца. Какво си прави с него? Ето, това са 3 гланца, който си избереш, който ще отива най-много. Къде на го ще отива най-много? Виж, има и тук розов такъв. Розов? Да, розов това. Оле, сега ще стане страшно с този гланц. Мале, сърбят ме очите хора, не знам какво направи този човек. Той като супер много, в смисъл, за да го направи това на масата, където ви показах, той така натиска с четката вътре в гримовете и като ми ги потупва после по лицето, толкова ръчи навсякъде. Аз вече няма да се взем. Това се залепило. Толкова ли се слага? Не знам. Сега по устните.
Освободи се така. По-хубаво ти беше без глас. Чакай. Ама много се смееш, това не става. Малко... Ау! Чакай тук. Ева ми. Не! По цялата лице гланци имам чувството. Не, само по устата ти. Как само по устата? Ето. Перфектно. Крайният резултат. Искате ли да видите? Представете ли си така излезе се, но някой ме е бил по главата, бе, човек, погледни ме. Ти луд ли си? Ужас. Ще го размарам, Чакай. Не, няма нужда повече. О, майко. До на GoPro дори не може да се види как е в действителност. Сега ще направя една снимка с телефона и ще ви оставя на екрана да видите за какво става въпрос. Направо мазал, чакайте, тук сега даже ще се снимам на видеото. Ти ми накара 1000 работи да сложа. Първото ти беше най-добре. Оле. Ужас. Тотал ще става хора, не давайте на мъжете да ви гримират, въпреки че един от най-добрите гримьори са мъже, ама са така малко. Наобратно. Аз много се радвам, че не се изкъпах преди да почнем това начинание. Искаш ли да те кюсна? Аре, ще стана половин час да се абонирате за канала, да ударите камбанката, да гледате клипа до край и да ударите един палец и да напишете коментар дали ви харесва грима, къде съм направил. И това е. Хайде, харесвайте повече, за да изкарваме пара. Иначе с червилото горе-долу се справи, признавам му. Чао! Айде, чао, хора! Аре, че трябва да се чисти тук.